А сега продължаваме с най-вкусната поредица в нашето предаване. Тя се нарича Дашев и сега ще научим от Веси на какво ще ухае в кухнята на Дашев. Днес, Веси, здравей! Здравейте! Днес ухае много хубаво и както всеки понеделник започват кулинарните минути в предиобед. Днес предстои една любопитна среща, в която ще видим как си кореспондират любимият пастет с пилешки дробчета и сладкото от боровинки. Каква е магията? Ще разберем от шеф Ангел Василев. Здравей, шеф! Радвам добро, се, че си при нас. Добре дошъл. Какво ще правиш днес? Казах. Днес ще правим пастет от пилешки дробчета с сладко от боровинки, но бързо сладко от боровинки. Идеята ми е да използваме не толкова популярни продукти, за да можем да се върнем малко на темата преди малко, когато говорих за изхвърлянето на продукти, е да се научим да използваме животното цяло и да използваме всеки един продукт от него. Реално за пастета ще ни бъдат необходими доста масло, ситно нарязан лук и чесън, пилешки дробчета, които са изчистени, сол, захар, различен алкохол. Ние при нас ще използваме порто, уиски и сироп от бъз. Точно така, благодаря ти. Тук човек вече може да имплементира много с подправките и вкусовете. Ние ще сложим мащерка, черен чесън и розов пипер. Само за този черния чесън, защото много ми стана интересно, искам с две думи да кажеш на нашите зрители как се приготвя, какво. Ето, искам да го видят. Да. Ами, това е чесън. По принцип, стар начин за запазването му по-дълго време и за променянето много на вкуса. Той става доста умами. И реално се прави горе-долу, отнема около 2 месеца. 2 месеца. 2 месеца, като температурата по принцип най-често е около 60 градуса. Трябва да се поддържа постоянна температура 60 градуса и той си ферментира. Това имаш специална тенжера, специален съд? Уред, който вкъщи може да се направи в резерварка, обаче не съветвам никой да го прави вкъщи. Ако спре тока, какво прави? Надяваш се на най-доброто. Сменеш чесъна, добре? Да. С какво започваш? Ще започна с това да си запържа малко масло и да си приготвим малко, да си изготвим малко чесъна и лука. Те не трябва много дълго време да се готвят, но не трябва и прекалено малко, защото останат сурови и самият аромат ще им ще има такъв дъх на суров лук в самото пате. Значи трябва да внимаваме при пръченето. Да, не трябва да е много силен котлона. Но не трябва да е много слаб, защото все пак после като добавим дробчетата и трябва доста бързичко да се сготвят. Идеята е пък при дробчетата да не ги готвим много време, за да не ги преготвим и да им променим после цвета много в самото пате. Идеята е да ги оставим, как да се каже, леко сурови, за да може този розов цвят после да си остане и при самото пате, когато го разрязваме. Важно цветът, гледаме, розов цвят. Не е край на света, ако човек ги преготви. Все пак, ако си ги прави вкъщи, не е толкова нещо такова значение. Но... Всичките продукти сега ли ги слагаш или след друба? Алкохола слагам след като вече сме леко сготвили друба и сме сложили солта и мащерката. И слагаме алкохолите, за да може да се фламбира, да се запечата по-бързо и след това го дърпаме от котлона. Общо взето става за нула време. Доста бърза и лесна рецепта. Трябва ли да изтине преди да го сложиш след това блендера? Не, трябва да изтине. Хубаво да се сложи леко топъл. И аз това, което правя, го блендирам с студено масло, за да може да емулсира вътре много бързо в самия блендер. А това масло, което си разтопил, това за кога ти трябва? Това е маслото, с което отгоре реално ще залеем патето, пастета, за да можем да го запечатаме и той да няма повече достъп с кислорода. И така няма да оксидира и няма да му се променя цвета. Ние в рекламите ще направим две дози, които са специално с маслото, но ще оставим едната едно. Да залеем, точно да, така, за да покажем нашите зрители. Да, и след това искам само да споделиш за рецептата за сладкото от даже боровинки. Направо ще я почнем и нея, така като го дръпнем. Сладкото от боровинки е много лесно. В случай обаче ще използваме захар мускувадо, за да можем и бяла захар. Тя придава много карамелен вкус. Доста по-различен от чистата бяла захар, който на мен много ми харесва. Добавяме лимонов сок,
Когато правим сладко, което няма в самите плодове много пектин, се добавя лимонов сок, за да може да се сгъсти само натурално. Така не е нужно да добавяме нишестета и всякакви такива допълнителни неща. Това колко време ти трябва, за да се да стане карамелизирано? 15 минути първоначално, само трябва да разтопиме захарта. Добавяме боровинките, след това ще сложим малко сол, малко мащерка. Аз обичам да слагам черен пипер. Принципно може да се сложи и тук карамелизиран лук, понеже начинът по който ще го едем е да може да носи много сладко солено и всичко. Ето сега в случая имаме вече почти ни е запържено на лука. Да, ще си... стане златисто, нали? Да. Как хубаво хае. Да, прекрасно. И сега си добавяме дропчетата. Много хубаво. Сега съм си измерил захарта, пипера, всичко предварително, да. Но реално... Браво, човек... ти не ги режеш някак си наситно, слагаш си ги както се си... Не, не, просто изчистени. Изчистени. Трябва да се махнат ципите от тях. Като аз ципите ги давам после на моето куче да ги яде, така че абсолютно нищо... Ние си готвяме с тебе, а след минути ще се потопим в историята на една от звездите на готварското изкуство, най-популярният влогър Марк Винс. За него ще ни разкаже доктор Мартин Генов в Успешните. Останете с нас и ще видите още една изненада. Ето ни в студиото на преди обед. Веси, значи заради твоите гости, които ти каниш понеделник и петък в Дашев, аз започвах се подготвям за лятото, като си взимам банските и си ги разтягам, за да мога хубаво да вляза в тях, защото аз иначе не мога да успея. Готови ли сте вече, защото аз съм и гладен, и любопитен? Саше, по-добре си вземи едни чисто новички, бански, които така хубаво да ти се разтягат масластиче отгоре, за да може хем с така и с така с връщица си ги завиваш. Ние сме готови с шеф Василев. Да. Шеф Василев, пастет с пилешки дропчета. Да. Сега само трябва да го довършим тук, да покажем как е залят. И сега как ще го залеем, ще го декорираме. Ти ще го декорираш. Добре. Нали? За мен е чест. Добре. Заповядай от тази страна. Имаме разтопено масло, което е избистрено и заливаме отгоре самия пастет. Важно е това да се направи, когато е още топъл, за да може да не го... да не прекратим оксидацията на самия дроб. Ето, ето така. Това нещо, което е отгоре. Е, масълце е избистрено, да. Така. Ето, тук си запичаме филийки с хляб. Ето така. Последно, къде трябва да се внимава в рецептата пастет пилешки дропчета? Трябва да се внимава в това да не се да приготви много, да не се приготвят много дропчетата, да се вкусат добре и веднага да се залеят с масло, за да се прекрати оксидацията им. Другото, което е хляба, който сервираш. Ах, как хубаво плейтваш. Хляба е бял, с квас. Точно така. С брашно, мляно на каменни мелници. Камена мелница по-скоро. Българско е изключително вкусно. Кваса си има име, знам аз, от предишния ми готвач, който си беше... Си имат имена, да. Как се казва твоя? Моя се казва Квасенчо. Кога е роден? Преди 5 години почти. 5 години? Да. В бурканче ли си го държиш в хладилник? При нас е в кофи. А, в понеже кофи използваме, при тебе. Да, понеже използваме доста. Но... и трябва големи количества. Ето как се плейтва. Така, тук ние сладкото сме си го сложили. Може и него малко да му сложим. Сладкото пак да кажем какво сложи. Боровинки? Боровинки, захар, два вида захар. И какво друго сложихме? И лимонов сок. И лимоновия сок, да. Лимоновия сок с, и тази кафявата захар, казваш. А може ли само с бяла захар да се направи? Може, но тук вече е въпрос на аромати, на вкус и на... Вкус. Да. Искам още веднъж за пастета. Може ли да се направи с нормален чесън, а не този твой специален може, чесън? Може даже с печен чесън, може с нормален чесън. Може. Кой каквото иска. Това е прекрасно. Да. Ето, вижте. Сашо, няма ли да му дадем да яде? Не, сега Сашо след малко той има... специално. Шеф, искам само да ми кажеш какво се крие в добрата кухня, в хубавата кухня. Каква е тайната? Каква е тайната? Упоритост и постоянство. Това е. Няма упоритост, нищо... постоянство. Да не се отказваш. Да. Защото това е професия, в която няма край. Няма как да знаеш всичко. Просто... А коя е твоята любима кухня? Моята любима в кухня е моята си кухня, в която моя екип и всички успяваме да работим заедно, отвориме и да измисляме нови неща всеки божи ден. Ти си най-младият готвач на годината. Аз печелих най-добър млад готвач на България, когато бях още ученик.
Сега тупърва имат и нови и нови момчета. Надявам се все повече от тях да остават в България, защото за мое голямо нещастие всички ни таланти в чужбина. Нали? Да. Няма. Ти дали си в България? Аз съм в България и все повече се връщам. Ще ги каним да се останат. Благодаря ти, шеф.